My crazy. Ellie's just sent me a text message saying that tonight I'm allowed to change baby's bottom. Please God, don't let there be a change in this. Right, I've got to get some clothes and I've got to get some... Oh, I've already got nappies. Yeah, I took loads up last night. I've got to get an extra set of clothes. I'm so excited now. Yeah, come on. Let's see you try. Look how big his pants are. There you go, lovely. Майстор да го правиш. Да. Темата отворена, бойлера беше отворен, окей, калпата не сме изключвали. Обаче преди една седмица взеха да се отворят бойлера, аз още вчера сутринта да отворихме бойлера, шуми ли? Парното шуми. Няма стане някакъв малко повече. То тече времето в отворена кладата, ще го изчисти. Може да направи, че не майка говори малко телефона, говорят на чува, по традиция много се чува. Майка от трената от 7 са параджени. Как ли е топлите на всяка? Не е топлите са. Майки, значи тя трената на вода говоря. Топлите радиатор. Ще трябва само по едно да гори. Тя да не е да по едно дърво. Разширително е такова. По-добре разширително, по-добре може да контролира, защото като те набухаш, как го добре и заднъж, че джимите минали и те почва да прави цялата година. Ще видиш и те, ще се стигнало, казвам. И казах цяла ден поддържа и пече. Като дойде. Ако сте за топля лук, не може чак по петка от 200 столта. Това ще е с кой да гледа. Дръжки няма, за лепиди, залата на шефера, на какво трябва. Може да още 2-3 работа. Това е Усукаха и я плеснаха на миската Валя, защото отидат да си хванат обяда. Костичката каква е, Джан? Кафяв. Точно, да. Киски няма. И викам на Валя, ти като роди, те заминаха. На мен ми казаха 2 часа не мърда едната това пясък на корема да се сви. Да. И остана само санитарката да ми циганичи, но циганчето имах чувството, че 30 кг. И тя като взе да се гърчи, Валя. Първо си извади едната ръка от пилината, после другата ръка, после като червиците. Боже, викам, ще падне от миската, на миската е оттегна. Викам на циганката, дай ми я ще падне. Как да ще падне, тя няма един час, като бях теория. Удобната. Казвам, това ако повръща, ще взем да става. Върбанова е важна. Тя се изколко кмета, заедно с вас един половина. Казаха ли ти там, къде ще говориш? Не, тя е
Чорнозанги водим, аз къде я знам. Той е достави, част и го Здравей, Грай, здравей. Прибавя. Да беше факт. И вече имаме